Здравейте, приятели! Това е предаването «Гласът на българите», аз съм Аня Дерзивец и днес ние ще говорим за ренийските българи, които имат свои особености, както и всички други общности, български общности в Украина. Те по особен начин празнуват българските празници, имат особени планове, които следват и благодарение на които всъщност запазват себе си като българи, като българска общност и така предават българските традиции, българските завети на своите деца и внуци. И го правят това под крилото на областния център за националните култури в град Рени, което е правилно и съвсем логично. И затова днес ние ще говорим с две представителки на ренийската общност. Това е директорката на областния център за националните култури в град Рени, госпожа Мария Мунтян, и след малко най-активната участничка в българското национално дружество Отечество, Нина Иванова. Пани Мунтян, витаємо вас. Я хочу розпочати з питання про роботу вашого центру, з якими національностями ви працюєте. Наш центр розташований у місті Рені і працює він з 2000 року. Ренійська громада відома усім своєю мультинаціональністю. До складу входять 5 сіл молдовських, одне болгарське село у нас і одне гагаузьке. Ну і тому, мабуть, логічно, що тут був створений саме обласний центр національних культур у місті Рені. Представники цих та інших етносів мають свої громадські об'єднання, національно-культурні товариства, з якими ми співпрацюємо. Окрім болгарського, молдовського, гагаузького, є також українське, румунське, єврейське. Взагалі у громаді проживають представники і багатьох інших національностей. І з усіма ми співпрацюємо. Сам Центр національних культур, ну, це місце, де завжди раді бачити людей будь-якого віку, статі, національності, віросповідання. І при центрі працюють аматорські колективи у нас, театральні, вокальні. Щодо болгар, у нас є народний вокальний ансамбль болгарської пісні, називається він «Роден край». Це достатньо відомий колектив як і в нашій громаді, так і в області, і вже і за кордоном. Наша установа – це не тільки заклад культури, який організовує дозвілля населення, це також і методичний центр, який займається науково-дослідницькою діяльністю, етнографічними, культурологічними дослідженнями. І ще займаємося просуванням подієвого та екотуризму, тому що ренійська громада має великий потенціал саме у цьому напрямку. В Рені розташована єдина в Україні мультинаціональна резиденція, де проходять міжнародні фестивалі національних культур, які заснував колись і проводить наш центр за підтримки на сьогодні Департаменту культури, національних товариств і місцевої влади. І у рамках святкування, наприклад, Дня безсарабських болгар, ми проводимо великий форум, це міжнародний болгарський фестиваль, фестиваль болгарської культури «Булгарі Десі Останім». І завжди це і виставки декоративного житкового, прикладного, літературного, образотворчого мистецтва. Щодо активності болгар та самого товариства «Отечество», є дуже активні члени товариства, на яких центр завжди покладається, і навіть не тільки, коли проводить болгарські заходи. І ось, керуючись нагодою, хочу їм усім сказати велике дякую. Про яке свято або свята ви можете зараз згадати, які були такими яскравими, які ви запам'ятали і не тільки ви, як організатори, а співорганізатори, а й всі мешканці Рені та Ренійського району? Звісно, насамперед, це наш міжнародний фестиваль. Вже дуже багато років проводимо. Завжди приїжджають учасники як з Болгарії, так і з регіону. Це таке свято, яке включає
не тільки сам концерт, концертну програму. Це може бути свято, яке ми проводимо декілька днів. Проводяться і круглі столи у рамках фестивалю, зустрічі. Це завжди дуже цікаво, дуже феєрично навіть. Ну, це на мій розсуд, так, як культуролога. Це для мене завжди якесь свято таке. І як я вже казала, і святкуємо і Бабин день, і Госпітяна Баба, і Тріфон Зарізани, Мартініця. І зараз в условиях пандемії займаємося зйомками, знімаємо все. У нас є сторінка на Фейсбуці, обласний центр національних культур місті Рені. Так, ми це бачимо дійсно на сторінці у Фейсбуці. І центр працює у будь-якому разі, і навіть зараз в умовах пандемії. Я так бачила, що ви проводите багато онлайн-фестивалів. Так, є. Є таке, так, і це дуже чудово, що там люди не можуть так з'їхатися так і бути разом, але вони відправляють свої якісь роботи і приймають участь у цих фестивалях, якщо можна про це трохи. Це навіть фестивалі у такому форматі розширили ми межі наших знайомств настільки, наприклад, у болгарському фестивалі брали участь і Молдова, і Гагаузія, Україна, сама Болгарія, і інші фестивалі теж ми залучили і болгар до інших наших міжнародних фестивалів. У нас така велика співпраця більш з Варненською областю, але ми самі змогли взяти участь у багатьох фестивалях. Наприклад, наш ансамбль болгарської пісні «Роден край» не так давно посів третє місце у Софії у міжнародному етнофестивалі. І навіть не знаємо, змогли би ми попасти, якщо б не пандемія, і не онлайн-заходи і участь у фестивалях. І набагато більше у нас глядачів, онлайн-глядачів, з'явилося таке нове поняття, як онлайн-глядачі. І люди потребують цих свят, бо все не так весело навкруги. І у нас глядачів в рази більше, ніж, звісно, ми би проводили цей фестиваль офлайн. Хоча офлайн-фестивалі – це, ну, їх на онлайн міняти не дуже хочеться, тому що жива емоція, живі зустрічі, ну, це намного краще, набагато краще. Це так. Добре, але виходимо з положення, як то кажуть, так? Дійсно. Працюємо в будь-якому разі. І я знаю, що ансамбль «Роден край», наскільки я знаю, ви мені скажете, так чи ні, вони співають ось ті стародавні, автентичні болгарські пісні, і тому вони дійсно займають, ось як ви сказали, такі призові місця. Чи дійсно це так? І це дуже важливо, що вони співають щось таке, що співали їх там прабабусі, так? Пращури. Так, це правда, так. Половина цього колективу з Нагірного, і є у репертуарі колектива пісні, які співали саме в Нагірному. Є багато пісень. Знаєте, у нас навіть пісні за культурним обміном відбуваються, коли приїжджають наші колеги, і вони у нашу скарбничку завжди приводять якусь пісню, яку ми потім розучуємо. І якщо доводиться, і приїжджаємо з цією піснею, з самого місцевість, яка нам її презентувала, і їм дуже приємно чути таке. А так, да, стараємось, різні є пісні в репертуарі, але, звісно, головний акцент на стародавніх піснях. Попереду ще таке яскраве свято, свято виноробів, це Трифон Зарізан. І я знаю, що у всіх місцевостях, де є болгари, святкують це свято. В наших планах проведення онлайн-заходу. Якщо щось зміниться, ми будемо тільки раді провести нарешті вже великою кампанією.
треба згуртуватися, треба торкнутися один у одного руками, так, танцювати хоро, їсти національні страви, посміхатися один у одному. І тоді це дійсно свято. Але зараз звикаємо до нової форми святкування. Ваша робота, робота центру продовжується. Є у вас важлива мета – зберігати ці національні традиції. Ви це робите, тому що це дійсно багатство нашого регіону і нашої країни. З нами була директорка обласного центру національних культур у місті Рені Марина Мунтян. Дякуємо вам і до нових зустрічей. Ні, продовжаємо наш етраз Гурса з однією з найактивніші учаснички в Болгарському дружеству «Утечество в град Рені» Ніна Іванова. Ніна Іванова, здравейте! Здравейте! Заедно сме, чуваме се, това е чудесно. И така, вие наистина акумулирате около себе си много българи, които живеят в Рени, и със своя личен пример показвате как трябва да обичате своите корени, своя народ, своите традиции и правите практически невъзможното, т.е. обединявате не само българите от град Рени, от бившия Ренийски район, но и показвате на нашите братя и сестри от България, кои сме ние, бесарабските българи, и така обединявате българите от Украина и България. Голяма работа правите. И първият ми въпрос е, защо го правите? Напуснал свитните Балкани не за да търси лек живот, а българин да се остане, да опаси своя род. Ето и това е, ме движи първото, че искам много българите да останат, да остане българското. Това е много важно, не само за мен, за моите деца, за моите внуци и за бъдното поколение. А сега, нали, по-конкретно да назовем тези събития, които вие инициирате, тези празници, които вие организирате, и за тези традиции, които се пазят и които са особени именно за ренийските българи. Да, българите може би в количествено отношение не са много, но иначе ако говорим, например, за историята, бившият ренийски район и сега ренийската грамада наброява 7 села. От тези 7 села само едно българско, 5 молдавски, едно гагаузко. Но от тези села, 5 села са основани от българи. Може би българите са дошли не съвсем на чисто място, но все пък корни, някакси български корни са останали. Нали? Може днес да проследим, че има фамилия арабаджи, българския род, молдавския и в гагаузския. Значи, какво може да направим аналог на това? Че фамилията Арабаджиев тегли дълбоко-дълбоко в българския род. И последно време все повече и повече младежи се връщат към своите корени. И това е доказано вече. И сега тук на екрана виждаме кадри от един такъв чисто български празник, Бабен ден, който вие спазвате и празнувате. И може би сега да ни кажете някоя такава особена традиция, която вие знаете, помните, нали, и съблюдавате сред ренийските българи. На Бабен ден се събират не само жени, възрастни жени, събират се и млади жени. Събират се и жени, които са били тази година родилки, и те, с които искат да родят, но до сега още не са имали такова щастие. И надяват се, че ако посетят Бабен ден и ако ги прикадят, значи и ще им пожелаят тази година да могат да си родят рожба. И това за нашите млади жени, които посещават нашия Бабен ден, и много особено. Защото, нали, всяка жена, когато се е задумила, когато си има мъж, иска да си има и деца. Или на снимките това е показано, как прикадяват по-старата жена, нали, прикадява по-младата, и така е благославя, нали, да има хубави, здрави деца, които да продължат нашия български род. Да, но Бабин ден отмина,
Ще гледам и следваща година, нали, пак да спазвам и нещата, но пред нас е Трифон Заризан, нали? Следващият голям български празник, който много е обичан и се спазва. Какви има особености тук при вас? Ами, особености това, че на този празник българите събират не само българи. Събират всички, които поддържат българската култура и български традиции и обичаи. И този празник стана много обичан при ни и нашата грамада. Всеки си идва, нали, като едно време, си идва с своята бътлица. Е, може да няма всеки бътлица, но си има, всеки бутилка си има и пита, за да може, нали, да подкрепят царя на лозата с една хубава пита българска и с хубаво бисарабско вино. Какви планове строите? Какво ви предстои да направите сега, ето, през пролета, лятото? Вече няколко години работя по проекта. Това е един мой проект. Културата без граници. Културата няма граници. И за нас това е един много интересен проект, защото ние провеждаме кръгли маси, конференции, както на територията на България, също така на територията и на нашата държава. Дори проведахме такава конференция в град Одеса, където, нали, споделяме как да може да възродим и предадем нашата българска култура на бъдещето поколение. Всяка година провеждаме фестивал, който се казва Българи да си останем, посветен на българска култура към дена на бисарабските българи. И този фестивал, той е един от нашите ведущите фестивали на българите и в громадата сега също. Защото на този фестивал винаги идват наши колеги, наши приятели, както от България, също така от Молдова. И той вече е международен фестивал. Тази година ще бъде 21-ви фестивал. Това е цяла епоха. Тоест 21 година вие го организирате. За съжаление, миналата година не можахме да го проведем. Той премина онлайн, беше юбилеен. И към такива фестивали винаги правим и изложби. Изложби в нашия историко-краеведчески музей. Това може да бъде декоративно-прикладна изложба. Може да бъде изложба, посветена на българската култура, на българския пишкир. Или може да откриваме изложба, която е докарана специално от България. Ето ви сега казахте за изложбите. И аз се сетих за един диалог с вас по повод изложба на инструменти, които са свързани с производството на вино, на лозарите и така нататък. Ето за това разкажете. Въпреки че нямаме такава възможност да направим една голяма изложба, но в нашия център, където аз работя, Център за национални култури, ще направим една такава малка изложба за инструменти, които са предназначени за зарязване на лозито. Това ще бъде триончи, малко ножички. И ще бъде посветено на дена на Трифон Заризан. Аз много съм чувала, нали, като пътувам в България, и там много хора не знаят за бисарабските българи. Или знаят съвсем такава малка, незначителна информация. Вие също често общувате с българите от България. Според вас, какво е тяхното мнение за нас, за бисарабските българи? Ами, има най-различно мнение. Има хора, които мислят, че действително нашите предки са заминали, за да се запазят. А други мислят малко иначе, че са избягали от трудностите. Но последно време има такава тенденция, че нашите бисарабски българи са се запазили по-добре в отношение на културата, на традициите и на обичаите, защото тук са, нали, малко по-архаични. Не са получили това, може би, продължение или развитие, каквото е в България. И понякога вече има такива хора, които са ми питали как става то или други обичаи или традиция при нашите българи.
за да могат да го продължат у себе си в България. Дори съм срещала много хора, които са идвали специално тук, за да могат да чуят нашата бесарабска реч, архаичната реч. И това, ако са това хора с по-голяма такава възраст, вече напрегнала възраст, ти им напоминават тяхното детство. Напоминаем бабите, дядовци, които някога също така са говорили. И за тях това е много интересно. И пишат много. Последно време имам една такава приятелка, Милена Драгнева, една младо момиче, което специално идва тук, я съм я водила по селата, да чуи диалектите и да ги описва. И посетихме село Чешма, вървители Чешмилии, тя от Правадия, и тамън Правадийско, там Ниш, нали, на тъй нататък, и тя написа сега, последната ѝ книга беше специално за тези диалекти. И сега, щом говорим за аренийските българи, нека да кажем две думи и за единственото българско село Нагорное. Селото е доста старо. Официалните данни дават, че то е било основано в 1812 година. Но ако проследим нали, някои наши историци, такива като Александър Ганчев, или ако вземе, който взима в основа данните на Цани Гинчев, а Цани Гинчев е работил като учител 1862-67 година в това село, като учител, той казва, че селото е било на много по-рано основано. Е било основано в края на 18-то столетие, 1791 година. Така че селото е доста интересно в историческо отношение, защото преселниците не са от едно място. Те са идвали от най-различни места. И последни, които са дошли, това са дошли от село Джубжелещи, които се намира сега днес на територията на Молдова. Нали? И началото на 19 век също имало много голяма миграция. И българите, нали, ако спирали на едно место или им харесвали, ти си търсили това място, където могат да се задумят. Какво планирате, нали, в най-близко време да организирате? Това е също един вече стар проект, който съм го провеждала, съм го правя много. Такова е едно мероприятие, което се казва Гозбите на баба. Гозбите на баба минава по такъв начин. Жените, които идват поканени на това мероприятие, носят си, нали, своя гозба, която е по стар рецепт на техните баби, майки. Защото всяка манджа или всяка пита, която тя има свое предназначение. Нали, има събитийни пити, има манджа, която се готви само на този празник и т.н. И разбира се, жената, която е приготвила тази манджа или това печено неко пита или нещо друго, тя си идва и със своята рецепта. По такъв начин ние си споменаваме и го говорим кога е било направено това, как е направено и за какво си правило? Едно такова хубаво мероприятие. Вкусно, красиво, нали, и полезно за всяка една жена. Да, разбира се. И пък след като се нахраните добре, нали, идва и да попеете малко. Да, разбира се. И да попеем и завършиме винаги с едно кришно хоро. И пожелавам ви много здраве. Най-напред, това е много важно днес. И така всички ваши планове и идеи да стават реалност. Аз знае, че вие имате много идеи и сте готови, нали, към най-различни изяви и проекти. Дано много хора има около вас, които да ви помагат. И така за аренийските българи да се чува все повече и повече. А ние ще се стараем, нали, да показваме и разказваме за всички тези прекрасни събития. Благодарим ви много. Уважаеми телезрители, аз искам да ви напомня, че заедно с нас бе най-активната участничка в българското дружество Отечество, което работи в град Рени, Нина Иванова. Аз искам да ви кажа довиждане, бъдете здрави, щастливи, пазете всичко българско и до нови срещи!